Здравейте, аз съм настоящ футболист. Речта на омразата никога не може да бъде добре, винаги води до напрежение на терена, напрежение сред зрителите. Според мен, възможно в най-малка степен трябва да я има, защото в повече случаи матча става изнервен, започват физически сблъсъци на терена, предизвикани от обиди, но в никакъв случай не е добре да я има. Не ми става приятно, особено когато е насочено към мой съотборник. Във всички случаи се опитвам да предотвратя физически сблъсъци, опитвам се да успокоя обстановката. Това е, което правя, когато чуя реч на омраза. Последният мач, в който играх, имаше такава ситуация, където противниковия отбор не провокираше. Това се случи от съдийско отсъждане, където противниковия отбор не беше съгласен. Стигна се до пререкания между двата отбора. Съответно бяха показани картони. Имаше така обидни квалификации от треньорския щаб на единия отбор. Съответно публиката, така чух доста обидни квалификации по мой адрес. Присъствал съм на много мачове, включително и на европейски грандове, и там атмосферата наистина е зашеметяваща. Най-вече за това допринася феновете на отборите, агитките, които пеят песни, веят знамена. Това е нещо, което така мога да кажа, че ми е направило добро впечатление. Смятам, че присъствието на семейства, които се подкрепят, наистина би била добър начин да се минимизира речта на омразата. Забелязал съм, че по европейските стадиони това нещо се прави. Има мажоретки, има деца, които излизат заедно с футболистите. Също така диктора на стадиона много често пускат песни, пускат някакви забавни ситуации. Примерно много често съм виждал по екраните, където дават фенове, които се забавляват. Това нещо, тези дейности внасят наистина добра атмосфера, но това е, което съм виждал най-често по европейските стадиони. Мисля, че това би било много добра практика, особено ако на терена излизат деца, да речем, заедно с футболистите, или на полувремето се правят някакви такива игри с феновете, за да може да се намали напрежението, ако такова възниква. Да, определено смятам, че това би допринесло дори и за нашия отбор и за атмосферата.